брати и сестри, днес отново е време за молитва. На всички българи в страната и чужбина, честите националния празник. Ще започнем нашето време заедно с думите на 40-тия псалм. Чаках с търпение Господа, и Той се приклони към мен, и послуша вика ми, и ме изведе от гибелната яма, от тинята и кълта, и постави на скала краката ми и утвърди стъпките ми, сложи още в устата ми нова песен, хваление към нашия Бог. Мнозина ще видят и ще се обоят, и ще уповават на Господа. Блажен онзи човек, който възлага упованието си на Господа и не е склонил към горделивите, нито към онези, които коварно отстъпват. Господи Боже мой, Ти си извършил много чудеса, и Твоите мисли заради нас не е възможно да ги изложи никой пред Теб. Ако бих поискал да ги изявя и разкажа, те превишават всяко преброяване. Към жертва и приноси Ти нямаш благоволение. Отворил си ушите ми, си изгаряне и принос за грях Ти не си поискал. Тогава казах, ето дойдох. В свитъка на книгата е предречено за мен. Драго ми е, Боже мой, да изпълнявам Твоята воля. Да, законът Ти е дълбоко в сърцето ми. Прогласил си правда в голямо събрание. Ето не съм въздържал устните си, Господи, Ти знаеш. Правдата Ти не съм скрил в сърцето си. Верността Ти и спасението Ти съм изявил. Не съм скрил Твоето милосърдие и Твоята истина от голямо събрание. Господи, не задържай благите си милости от мен. Твоето милосърдие и Твоята истина нека ме пазят винаги. Защото са ме обкръжили безброй злини. Постигнаха ме беззаконията ми, така че не мога да повдигна очите си. Те са по-многобройни от космите на главата ми и сърцето ми отпада. Благоволи, Господи, да ме избавиш. Господи, побързай да ми помогнеш. Нека се посрамят и се смутят заедно всички онези, които търсят душата ми, за да я погубят. Нека се обърнат назад и се опозорят онези, които се наслаждават на нещастието ми. Нека се смаят поради срама си онези, които казват «О-хо-хо!» Нека се радват и се веселят в теб всички, които те търсят. Онези, които обичат спасението ти, нека казват винаги «Да се величае Господ!» Аз съм сиромах и немощен, но Господ се грижи за мен. Помощ моя и избавител мой си ти. Боже мой, да не се забавиш. Амин. Ще чуем и отказ от Евангелието според Матей, 4 глава, от 1 до 11 стих. Тогава Исус бе отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. И след като пости 40 дни и 40 нощи, най-после огладня. И така изкусителят дойде и му каза, ако си Божий син, заповядай тези камъни да станат хлябове. А той отговори, писано е, не само с хляб ще живее човек, но със всяко слово, което излиза от Божието уста. Тогава дявола го заведе в святия град, постави го на крилото на храма и му каза, ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано, ще заповяда на ангелите си за теб и на ръце ще те вдигнат, да не би да удариш о камък крака си. Исус му каза, писано е също да не изпитваш Господа твоя Бог. Пак го заведе дявола на една много висока планина, показа му всички църства на света и тяхната слава и му каза, всичко това ще ти дам, ако паднеш да ми се поклониш. Тогава Исус му каза, махни се, Сатана, защото е писано на Господа твоя Бог да се покланяш и само на Него да служиш. Тогава дявола го остави и ето ангели дойдоха и му прислужваха. Амин. Нека чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, сряда 3 март. Няколко години преподавах на трети клас в същата класна стая, където самата аз бях третокласничка, пише авторката на днешното размишление. В началото на всяка учебна година показвах на класа снимката си от тяхната стая и им разказвах, че съм сядала на един от чиновете, сипвала съм си вода от тяхната мивка и съм се учила от написаното на старата учебна дъска. Това помагаше новите ученици да се почувстват по-спокойни. Споделях на децата, че разбирам тяхната тревога и очакване,
защото сама аз съм била нова ученичка в тази класна стая. Ние имаме Спасител, който разбира нуждите и емоциите ни. За мен е много утешително, че Исус познава човешката радост и трудностите на живота. Бог го изпрати, за да живее сред нас и да ни даде пример как трябва да живеем. Когато четем Библията, разбираме, че Исус е изпитал изкушението, глада, самотата, болката, отхвърлянето, както и любовта, мира, радостта и добротата, всичко, което изпитваме ние в земния си живот. Служим на велик Бог, изпълнен с милост към нас. Господи, колко прекрасно е да знаем, че Ти не само виждаш, но и познаваш добре човешките ни тревоги. Помагай ни да проявяваме Твоето състрадание и милост към другите. Амин. А мисълта за деня е, днес ще търся възможности да проявя милост и състрадание. Нека да се помолим. Господи Боже наш, Ти знаеш колко много възможности ние имаме да Ти служим, особено когато обърнем погледа си към тези, които имат нужда от помощ и които не могат да си помогнат сами. Тези, които имат нужда от хляб, които имат нужда от добра дума. Болните и самотните, които имат нужда да бъдат посетени и да усетят загриженост и внимание. Помогни ни, Господи, да не закоравяваме сърцата си към всички тези хора, но според възможностите и времето, което Ти си дал на всеки един от нас, да бъдем отзивчиви и състрадателни. Да бъдем близо до тези, които страдат, да се радваме заедно с тези, които се радват. Да бъдем ближни на всеки човек, до който ни изпращаш. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.